Здравейте, днес ще говорим за топ 3 упражнения за бедра, кои упражнения ми помогнаха най-много през годините, какви грешки съм допускал, за да ги избегнете и да има най-бързи резултати. Надявам се клипа да ви хареса, ако е така, споделете го, дайте палец нагоре и останете с клипа да видите упражнението. Първото упражнение за бедра и според мен топ упражнение е преден клек. Това, което спира хората да го правят, е неудобната позиция на лоста тук в рамената и някои хора се задушават поради причината, че не знаят точно къде трябва да поставят лоста, когато правят преден клек. Има една позиция, която трябва да научите и тя се учи с времето, затова ви съветвам да стартирате с по-малко килограми, да научите формата и постепенно да качвате килограмите, но задължително тези са слаби бедра или изоставаща мускулна група през годините, сменете стандартния или класическия клек с преден клек, това ще промени цялата игра, ще видите резултати в бедрата. Научете позицията на лоста. Назад в канала обяснявам дословно къде трябва да поставите лоста, как да изпълнявате самото упражнение. Тук ще ви кажа само с няколко думи. Когато намерите позицията на лоста, дори не трябва да го държите с ръцете. Може и така, и колкото килограми да сложите, лоста си е там, където трябва да е. Не ви задушава, нямате напрежение в ръцете или рамената, или да държите лоста с ръцете и да се мъчите или да ви задушава и за това да избягвате това упражнение. Тук пръстите на краката трябва да са навън и клякате с лоста колкото се може по-надолу. Почти задника да докосва земята. Това е не на 90 градуса, колкото се може по-надолу. Пръстите са навън. Върнете се назад в канала, вижте клипа, това упражнение променя цялата игра. По принцип краката са ми най-слабата мускулна група. Клечки, тънки, не искат да растат годините. Мъчил съм ги толкова много, пробвал съм какво ли не. И затова предния клек промени цялата игра. Правете го, ще ви помогне. Това е първото упражнение. Второто упражнение за тези, които тренират в зали и имат смит машина. Предполагам, че повечето зали вече имат смит машина, ако не са доста стари. Но на смит машината стандартен клек. Събирате краката колкото се може по-близо, една крачка по-напред от лоста и клякате по този начин. Така изолирате задната част на краката, напрежението е само в бедрата и като се изправяте, стягайте бедрата колкото се може. Задържайте една секунда и пак клякате. Тук при този клек може да клякате на 90 градуса, разбира се без глупости. На 30 или на 20 градуса с тежки килограми. Отново започвате с леки килограми. Може да клякате на 90, но при изправяне стягайте бедрата. Това е второто упражнение. Това са две базови упражнения, които променят всичко. Ще имате резултати в бедрата за тези с слаба мускулна група крака като мен. Защото има хора, не ги тренират толкова усилено, но пак имат резултати, но всеки е индивидуален, всеки трябва да набляга на тази мускулна група, която не му върви, за да изгради едно пропорционално тяло, но както и да е. Третото упражнение, естествено са екстензии за бедра. Тук правете повече повторения, между 15 и 20. Когато вдигнете тежестта, задържайте една секунда, стягайте бедрата в горна позиция и пускайте бавно, а не просто да мърдате някакви килограми. Няма да има резултат така, мърдате просто някакви килограми. Да, ще усетите напомпване, но без задържането и без пускането бавно, т.е. контролирането на тежестта, не може да изградите мускула както трябва. Ще усетите напомпване на годините, ще се чудите защо няма резултати, защо не изглежда добре като изчистя мазнините. Затова задържайте. Това са топ 3 упражнения за бедра. Пробвайте ги, изпробвайте съветите, кажете какво мислите в коментарите. Надявам се клипа да ви е харесал, ще се видим в следващия. Yeah, baby.